Нашия приятел Гларосът Еднокрачко дойде да вечеря. И на следващата сутрин пак е при нас. Храним го от 2 години, т.е. с едно краче. Да. Хайде, Златко. Златко, Златко, Злате. Хайде, Златко. Златко, стой. Хайде. Браво, Еднокрачко. Хайде, моето момче, нахрани се. Че после другите ще гонят да те бият. Хубаво да се нахрани. Еднокрачко е първия Гларос, който почнахме да храним. Айде, избяга.